вземат яденето. Много моля момчета, които са сервитори, да отидат да вземат яденето. След тях да си готвят баба Роза, овцата, зетовете и цялата му свита. Музика за Богдан и Байби, чакаме ги. Гайдържията на град Малко Търново, байме. Това е, дават 100 лева, нека да е жив и здрав. Заповядайте. Моля ви, освободете пътеката. Ще имат сервиторите работа, освободете пътеката. Богдан дава 100 лева. А сега много моля хората, които съобщих, нека да заповядат. Това бяха 10 лева от Байбин за колегата си за гайдържията. Сега добре дошли. Това е колежката на моята жена, които чистят града ни, град Малко Търново. Не е така. Най-хубавият джинс на град Малко Търново. Така. Точно това казвам и аз. Моля така, добре дошли. Сега, давайте парите да ви изпращам по-бързо, че няма време. Айде, много ви моля. Ракия пихте ли? Не сте ли пили? Къде не обравица? Дава, целува ръка момчето на баба Роза. След тях да се готвят Божукър, Емзието и Фандъка. Най-опасният, който вози пътниците на град Малко Търново. Елате по-близо да мога да ви виждам и да виждам парите. Ало, колежката. Така. 100 лева от кого? Или от общо 100. 150, 160, 260, 300, 340, 360, 370, 380, 390, 400 и 10, 510 лева от семейството на баба Роза, но без гайдържията. И той вътре. Да, 100 лева даде гайдържи, прощайте. Общо цялото семейство и от Христо, от Зети, от всичките. Нека да са живи и здрави. Така, но той има една друга поръчка тук, гледа пари вади. 10. 10 лева за кларнетиста. Заповядай. Кабела Боче, кабела настъпа. 10 лева за чудесния барабанист, който наистина много хубаво си гледа работата. 10 лева за кавалджията, който също е един от най-добрите в. 10 лева за Иван, също които са много добри. 20 лева на ръководителя на състава. Заповядай. 10 лева за органа. Заповядайте, дайте парите. И 10 лева за синтезатора. Заповядайте. И 50 лева на кой ги даде? На оркестъра? Не образ. 50 лева за здравето на всички деца, понеже всички знаете, че нямато боледуваше малко, нека да е живо и здраво. Така, моля музика да ги изпратим, след так да се казвам да дойдат Мартъка и Божица.
отиде при Бога, няма там спешна работа. Сега, тук при мене са Фандъка и Агата. Ага, ела, ако обичаш, качи си тук горе, да може да се вижда. След тях да се готвят сестра му Миката, бай ми на Мишката баща му и там са госпожа тук халата. Така, сега нека да обърнем внимание на тези гости, които дошли. Така, Агата дава... Да. Добре. Агата дава 100 лева и от майка му 100 лева. Общо 200 лева от семейството на Агата. Нека да са живи и здрави. Заповядай, Ага, изчакай малко. И 100 лева от Фандъка. Чучека надолу да ги изпратим. Нека, които казах да заповядат, Агата дава 20 лева за музиката. Този кароцар, да знаете друг път какво да му свирите. Казахме да заповяда и Миката, и халата. Така я знам аз, не знам името. Госпожата, която тук живее на центъра. С хубавите дъщери. Защото Шурица тук се притеснява малко. 100 лева от Мишката. Другия не обранец. Колегата му, заповядай. Така, бай ми дава 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 лева. Да си живи и здрав, бай мене, ти и цялото семейство. И винаги така заповядате. Нека заповяда Виката и халата. Музиката изпратим, бай мене. Добре дошла. 10, 20, 30, 40, 50 лева. Мандо го няма и тя е сама и дава 50 лева. Нека да е жива и здрава. Миката и Аско братовчеда. Нека заповядат. Аско опасно. Нека заповяда и Сейката и другата и сестра. Трите сестри, Миката, Сейката и другата и сестра, нека заповядат тук. Много моля. Борио, добре дошъл. Това е чудиста на град Малко Търново. Машинкаджията, който пропиля много парички, взима и много, но ще се оправи, като даде още малко, да. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100 лева, паро, това са 3 пара, 100 лева. Един бар падна и живи в остане. Музика, докато дойдат Миката с сестрите си. Така, Боро, продължаваш ли да даваш още? Даде 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200 лева! Това са маймуйките в комбинация! Не, жепи ми продаде. Нека да е здрав. Сега, добре дошли. 100 лева от кака Миката. Нека да е жива и здрава. 100 лева от сестра й. От Роза. И 50 лева от Сейката. Колежката на кака Дафа. Да са живи и здрави. Това е Санела. След тях да се готвят младежите
И пак повтарям, ако някой съм изтървал, това е неволно, ако той му да внесе, нека да дойде тук и да каже аз съм. Така. На хората, които са минали, така, нека да внимават, да си сервират вечеря, да капват хората. 100 лева от Санко. 100 лева от Санко. Нека да е жив и здрав. Моля, музика да заповядат. Найлю, моят кръстник, бил тук и не го виждам. Ако е тук, нека да заповяда. Да, 20 лева дава Славка, след това да руска, прощавай, да изпълни една песен, след това специално за Георги Филипов. Да, Сан Георги. Така, ако е тук кръстника, нека заповяда с жена си. Ако го няма, няма го, така ли? Нека заповядат тогава младежите да приключваме, да има време да играем. И да се веселим. Аз оставам последен. Аз не съм минал. Музика за младежите тогава. За младежите цигански рап. Пътеката да се освободи. Веднага обаче, ако обичате. Много ви моля, повтарям, има хора още, които се движат по пътеката. А сега, тук пристигнаха 20 лева от шефа, брат по който е войник и също е приятел на необраница, дава 20 лева. Седно той присъства тук. Седно той присъства тук. Добре. След това да се готви и бай Яшар. Бил тук. Сега, много ви моля, ще ви чакайте малко, ключека надолу, след като желаете, че има. Заповядайте, тези пари са лично за необраница от Рашко, неговият приятел, който е в казармата. Чичо Голето да се готви, след като свършим с младежите, да заповяда Голето. А сега ключека, а надолу за младежите.
салито на Божика сина му, който е войник, го няма, но се дават пари 30 лева. Заповядайте. А тук младежите дават 10 лева, искат песента Каруцата да изпее Иван. Вижте тук уважение, понеже това е желанието на необраница. Сега, много ви моля, искате ли да играете още малко, понеже още малко, но... Не, сега не дей пренебрегва, много ти се моля. Сега, чакай сега, няма да правиш изпълнение. Сега, тук гледам имате подаръци. Чакай сега, много ви моля, че направо главата ми заболя. Много ви моля, слушайте малко име. Сега, вие имате тук подаръци, гледам. Моля, обърнете се така да може да гледат и да снима и видеото. Много ви моля. Това е един сервис от младежите за необраница. Да се отвори, така ли? Добре, вземи го отвори след като искаш. Това прави желанието на необраница. Тръпнете се малко, нека да снима видеото. Много ви моля. Правя вашето желание и правя желанието на необраница. Но ми изсъхна гърлото. Никой не помисли за мене да ми даде една биричка или една студена вода. Толкова ли не заслужавам? Така. Отваряй по-бързо. Имаш 30 секунди за отваряне. Вземи ракията. Вземи малко ракията. Моята мила съпруга. Щех да спа в мазето тази вечер, обаче изглежда нещо стана... Нещо е мина от главата и дали си биричка. Нека да е жива и здрава. Така, сега ще налея в тази фера, в тази чаша биричка, ще направим много здраве. На екс. Имат желанието необраниците да пиеш на екс. Айде, Роската тук ли? Роската. Къде е? Роска, елате бе. Роска, елате бе. Изкарай си една чаша от тук. Чакай ни да пиеш. Спри малко. Сипа ми на Роската. Сега, така, ето, ще има и за мене. Направете си на здраве и пинете. Моля видеото да снима, много моля видеото, тук. Чак, така. Не! Заповядайте. Няма време за емоции, понеже нямаме много време. Така, сега. Имате ли друго желание нещо? Така, Мечо дава 10 лева. Иска песента Марияна.
Ти не си толкова красива, ти не си толкова добра, но за мен си много хубава и много нежна. Иван Попа, извинявайте малко, Иван Попа, ето ги парите, идва от работа момчето, но това е съвестно момче. Идва и казва, сега идва, но наистина уважава това семейство и дава 100 лева. Нека да е жив и здрав, заповядай. Така, а сега, нека заповяда Колето, Чичо Яшар и да приключваме и да почне музиката да прави на всичките удоволствието. Някои други хора. Но нищо, това е предвидено етапа, извинявам се, заповядах ти една ракийка. Добре дошъл. Така. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Заповядай. И 10 лева дава на музика. Нека дойде моята жена. Заповядай. Давам на необраница 300 лева. Ето ги парите. От сърце и душа. Но това са парите от канадската борба, която спечелих вчера в младежкия дом.
Има много свидетели тук, които ще потвърдят наистина, че е така. 200? 300 лева. 20 лева давам на чудесните музиканти, докато бяхме до сега заедно. Много съм доволен. Нека казвам две последни приказки и приключва всичко. Господа, не е лесно на днешно време, ще кажа само две приказки, спирам. Единствената кума Необранска направи моя братовчет Косара. Не, че ме е братовчет. И следващата е на Ончо, неговия сват. Нека да са живи и здрави, защото Чичо Ончо доказа, че наистина е патрон и което жела да направи. Каза, ще докарам или козарите, или Георги Янев. Но ние повечето държахме за козарите, както и днеска ги виждаме всички и всички сме доволни от тяхната музика. Аз мисля, че е така. И наистина сега ще ми покажат още на какво са способни, защото за първи път гостуват в град Малко Търново. Нека и за напред има такива хора, които ще канят този чудесен оркестър. С това вече всичко приключи. Кажете ми. Ти искаш да дадеш на необранеца 200 лева. Не ти знам името. Няма значение името, точно така. Това момче, да, дава 200 лева на необранеца. Аз съм от друга идея, обаче уважавам хората в Малко Търново и му давам 200 лева на това момче. Бъди жив и здрав, заповядай. Има ли ръки или няма? Няма. Няма ли някъде тук по масите една ръкинка да го почерпим този човек? Наистина заслужава внимание. Вземи това шеше. Заповядай. Дай му една ръкинка на човека. Така. На здраве. Нека да бъде жив и здрав. Да е жив и здрав! Да. Винаги да се спомня! Винаги да се спомня! Хората го уважават! Искам да те питам нещо. Тази Необранска стана по-хубаво от супер шоу Невада. Ти какво ще кажеш? Какво е Невада? Какво е Необранска? Но това печели всички точки. Невада значи Невада, Новобранска значи... Наистина Новобранска! Извикай го силно! Новобранска! На здраве на всички гости, които са тук. Това е. Оставям. Аз казах да за Рашкоши, извинявам се за брат ти. За брат ти, да. А сега даваш 10 лева и искаш специално за необранеца песента Марияна от Рашко. Необранеца да си избере една мадама и да пее твоя малка Марияна и той да танцува тук на сцената. От шефа, от Рашко, братко. Заповядайте и оставам всичко вече на вас.
Сега, господа, за информация на цялата Необранска, Ангел Сербезов къде е? Тук е. Ще съобщим сумата, която е събрал Необранеца. И Кючека пак продължава. Заповядай, Ангеле. Господа, Новобранеца събра 23 000 лева и 220 лева. 23 и 20. И по случай събирането на тази сума продължаваме с Кючека 100 гайди. Искам, казах го от тебе, но никой не уважи това, което казах. Искам Ончо, Лелия Дафа, Рашко и най-близките тук, и Необранеца, тук на тази сцена да изиграят един Кючек, който каза Марин, 100 гайди. Много моля тези хора, които казах, най-близките говоря. Най-близките тук да дойдат на сцената и да изиграят един Кючек. Понеже Ончо още не е присъствал тук, човека, който всичко, което прави тук за нас, за нашето веселие, нека и той да се изяви тук на тази сцена. Нека и той да се изяви. Камерата къде е? Камерата! Много моля, хора, които са казах, искам други да сядат от сцената. Тук ще играят.